Здравейте, пурпурни шепоти! Добре дошли в Crimson Whispers, подкаста, в който надникваме в ума на мрака и разкриваме най-шокиращите престъпления. Днес ще ви разкажа една история, която звучи невероятно и ужасяващо едновременно, но е напълно истинска. История за сериен убиец, който дори не е бил достатъчно голям, за да ходи сам на училище. Едно 8-годишно дете с 3 жертви. Как е възможно? Раждат ли се убийците такива или се превръщат в тях? Този случай разбива всички представи за това на какво е способен човешкия ум. Дори умът на едно дете. Не забравяйте да се абонирате за подкаста и да ме последвате в социалните мрежи, където ще откриете още ексклузивно съдържание. Линковете са в описанието. А сега, нека се потопим в тази мрачна история. Целият ден на Пару бил преминал в домакинска работа, докато изведнъж не се сетила, че трябва да излезе до близкия магазин, за да вземе някои неща за вечеря. На всичкото отгоре била в напреднала бременност, а това усложнявало изпълнението на ангажиментите й. Същевременно тя бързала да се прибере, за да провери 8-годишният й син Амар и 6-месечният й племенник, когото е трябвало да гледа. Вярно е, че не е добра идея да оставяш 8-годишния си син да отговаря за 6-месечно бебе, докато те няма. Въобще не е добра идея 8-годишно дете да бъде оставено само в къщата. Но тя е поела този риск, според мен, не само защото в квартала няма ясли или бавачки, а защото не е можела да се го позволи чисто финансово. И това за тази част от населението в Индия е било нещо нормално, а и Пару го е правила и преди. Смятала е, че Амар е бил отговорно дете, тъй като е оставян и преди да гледа братовчет си и досега всичко е било наред. Когато Пару влязла в стаята, видяла сина си да седи на пода, потънал в игра с малките си колички. "Хей, миличък, прибрах се", казала тя, докато оставя покупките. Огледала се и попитала Амар къде е бебето, но не получила никакъв отговор. Пару спряла да разопакова торбите и се вгледала в сина си. Нещо не било наред. Той се усмихвал странно, неестествено. Тази усмивка не е била обичайната детска усмивка. 8-годишният ти син не се е смеял, не се е хилел. По-скоро е било като онази усмивка на дете, което си прави лоша шега, като да скрие ключовете ти в най-неподходящия момент. Пару го попитала по-сериозно къде е бебето, дали е в кошарата. Амар обаче вдигнал глава, погледът му бил празен и тогава, с напълно спокоен тон, без следа от притеснение, казал: "Мамо, аз го убих." В началото Пару си помислила, че всичко това е шега. Вероятно, децата се шегували така. Вероятно, Амар е бил наследил някакво странно, извратено чувство за хумор от някого в рода й. Тя нямала представа как и откъде, но е била сигурна в едно, а именно, че това трябва да бъде шега. Изправила се рязко и започнала да го разпитва какви ги говори, къде е бебето. Играта е свършила, веднага трябва да й каже. Но Амар просто я хванал за ръка и я повел към задния двор. Пару усетила как паниката й леко отслабва, въпреки че сърцето й все още биело лудо. Тя си помислила, че когато излязат навън, ще види бебето легнало в тревата, смучещо палеца си и гледащо към небето, а след това ще трябва да даде добър урок на сина си, за да може той да разбере, че това не е уместна шега и че това не е хубаво нещо, не е хубаво да се прави. Всяка крачка, която правили навън към двора, тревогата й започвала да се връща. Тя казала на сина си да престане с игричките, защото това може да бъде опасно и въобще не е смешно. С треперещ глас го попитала за пореден път къде е бебето, но той не е казвал нищо, просто продължавал да върви все по-напред, докато накрая не спрял. Вдигнал малката си ръка и посочил земята. Пару проследила с поглед на къде сочи сина й. Тревата имало място с прясно разровена пръст. Тя веднага притичала, паднала на колене и започнала да рови с ръце. Пръстите й копаели трескаво, докато не се докоснали до нещо меко. Кожа. Топла, но неподвижна. Издърпала бебето от земята и тогава всичко се сринало. Мъничкото му телце било напълно обезобразено. Главичката му смачкана, изкривена под неестествен ъгъл. Пару не чувала нищо. Ушите й започнали да пищят.
Очите й се впили в нейния син. Той просто я гледал спокойно и безразлично. И с равен, безизразен тон и казал: разбих му главата с тухла. Първо изстенала, обърнала се настрани и започнала да повръща. Полицията седяла срещу сериен убиец в стаята за разпити. Обикновено разследващите използват цял списък с психологически трикове, за да накарат серийните убийци да си признаят престъпленията. Но този случай бил малко по-различен от останалите случаи на убийства. Знаем, че серийните убийци имат склонността да убиват много хора и техните мотиви винаги са различни. Разследващите подхождат към тях по всестранни начини, защото масовите убийци обичат да играят игрички по време на разпитите. Било е обичайно да поискат нещо от полицията, докато ги разпитват. Например, преди да започнат да говорят, преди да разкрият къде са телата, преди да си признаят престъпленията, първо искат нещо в замяна, като цигара, кафе, някои дори искат поръчки от заведения за бързо хранене. Тези престъпници искат такива неща, защото това ги кара да се чувстват могъщи. Съвсем логично е, защото в стаята за разпити повечето хора усещат, че нямат никаква власт, тъй като полицията е тази, която осъществява контрола. Но когато един сериен убиец каже: имам информация, която отчаяно искате, и ще ви накарам да седите тук и да ме гледате как ям моя Макдоналдс, докато не реша, че съм готов да ви я дам. В този момент той просто се наслаждава на властта. Точно така се е развил и разпита на Амар. Разследващите полицаи са го попитали защо го е направил, защо е убил тези деца, а той просто им отговорил: искам чай и бисквити. От онези маслените, които се потапят в чая. Искам бисквити и чаша чай. Разследващите се раздразнили, но какъв избор всъщност са имали? Излезли от стаята и са му донесли поръчката. И така, в продължение на няколко минути, те просто седели там в стаята за разпити и го гледали как спокойно се похапва от бисквитите и отпива от чая си. След като Амар се наситил, се облегнал назад и започнал да говори. Казал им: тя спеше, отведох я и я убих с тухла. Разбивах лицето и с тухлата, после я зарових. Не изпитах особено вълнение, когато опитах да я удуша, защото не се съпротивляваше. Затова избрах тухлата. Удрях я много пъти, защото исках реакция. И когато разследващите го попитали защо, тъй като дори чутото досега не е давало адекватно обяснение, той просто свил рамене и казал: защото така ми се искаше. Просто исках. Ако в този момент някой от разследващите беше изпуснал химикалката или бележника си и се беше навел, за да вдигне предмета, който е изпуснал, щеше да забележи нещо зловещо. Краката на серийния убиец не стигаха до пода. Те висяха от стола в стаята за разпити, защото той беше 8 годишен. Това е историята на Мараджит Сада, най-младият сериен убиец в света. Честа практика е, когато се говори за серийни убийци, да се отправя поглед към тяхното детство. Обстоятелствата, при които протича всяка една личностна биография, играе значима роля за формирането на личността. Как са се превърнали в това, което са? Дали е имало някакъв травматичен момент? Дали са преживели нещо, което ги е тласнало по този път? Понякога причината може да звучи банално. Например, паднали са от парзалката, докато са си играели. Детството на Мараджит е изглеждало напълно нормално, дори обикновено в някои отношения. Той едва сега е навлизал в по-съзнателната си част от живота. 8 години. Бил е само 8 години на този свят. Неговият живот едва сега е започвал. А Мараджит е бил като всяко друго момче на неговата възраст. Родителите му споделят, че е бил енергично и палаво дете и е преминал през ужасна тодлър фаза, когато всяко не е предизвиквало истерия. Тодлър фаза означава дете на 2 или 3 годинки и използвам тази дума, тъй като не намирам еквивалент на български език. Но това не е било нещо необичайно. Когато си на тази възраст и ти откажат, не е било нещо необичайно. Никой не е седнал да си каже: това дете е различно, това дете е особено. Той е правил нормални неща, ако можем така да ги наречем. Ако не е получил това, което иска, лягал на пода, разпъвал ръцете и краката си като морска звезда и стоял неподвижен, докато някой не му обърнал внимание. Когато пък родителите му са се опитвали да го приберат от площадката, той се преструвал на мъртъв, лягал е на земята и е отпускал напълно тялото си. Когато не му купили каквото поиска, започвал да се цупи и ядосва. Въобще не се интересувал от факта, че семейството му едва свързвало двата края. Той просто си е настоявал за своите играчки или за храната, която си е намислил за вечеря.
но той е просто дете, нали? А и как родителите му да не го обожават? Той е бил единственото им дете, единственото им момче. Всяка сутрин майка му изпълнявала един и същи ритуал. Потапяла палеца си във въгленов прах, който можел да се използва и като очна линия. Тук мисля, че става въпрос за кохъл. И правила малко черно петънце върху челото му. Това било традиция и черната точка трябвало да прогонва злото, да го предпазва от всяко лошо влияние. Точката била символ на майчината любов. И тя го правила всеки Божи ден и всеки ден му прошепвала: никой да не те урочасва, никой да не хвърля лош поглед върху теб. Но тя дори не подозирала, че именно синът ти е бил този, който щял да се превърне в злото, от което така старателно го бранила тя. Но как е можела да знае? Синът ти е бил на 8. Кой би нарекал 8-годишно дете зло? А ако някой го направи, ще бъде заклеймен от обществото. Но какво ако това 8-годишно дете умишлено върши лоши неща? За възрастните Амараджит е бил малко ангелче. Неговите съседи го описват като лъчезарно, винаги усмихнато дете. Полицаите, които го разпитвали, забелязали същото. Те споделили, че той се усмихва много, непрекъснато се усмихва. Усмихвал се, докато му задавали въпроси. Усмихвал се, докато иска прословутите си бисквити и чай. И дори, докато разказвал как убива хора. Амар също се усмихвал и на приятелите си, които сякаш са били единствените, които забелязвали, че нещо не било наред с него. Той си играел по различен начин с тях. Знаете как децата придобиват социални умения чрез игра. Учат се да се шегуват без да бъдат груби, без да бъдат агресивни и да преминават границата. Учат се да се боричкат, без това да се превърне в истински бой. Вероятно сте срещали и хора, които не знаят как да разговарят с другите или не знаят как да се държат пред тях. И представете си как група приятели се събира, чегуват се помежду си, разменят се закачки, но без озлобление. И тогава се появява този човек и започва да разкъсва останалите със сарказъм. Започва да сипе жестоки обиди, без дори да осъзнава, че този тип закачки не е уместен. Не съвпада с начина, по който другите са се шегували преди малко. Такъв е бил и Амар. Само че в детски вариант. Приятелите му споделяли, че той винаги е бил прекалено агресивен, но никога не са могли да му го кажат директно, защото не са знаели как. Все пак те самите са били деца. Докато всички се боричкали на игра, Амар се включвал, но с истински удари. Той не просто ги е бутал, а е удрал с всичка сила, сякаш е искал да ги нарани. И нанасял ударите, които не са били на шега, докато се смеел. Може би за него това е било просто игра, но за останалите е било плашещо. И тъй като децата в този период, както казахме, изграждат социални умения, не са знаели как да му кажат да спре. А дори някой да го беше направил, Амар преспокойно е можел да им каже: но вие също се удряте и се смеете и аз правя същото. Обаче двете ситуации са различни. А разликата е в това, че той наистина е искал да ги нарани. За щастие е бил във възраст, в която не е особено силен и никой от приятелите му не е пострадал сериозно. Но въпреки това всички са усещали, че нещо не е наред, защото е бил не само агресивен, но и непредсказуем. Когато той и приятелите му са играели игри, никой от другарчетата му не е правил сцени, когато е губило, защото на около 7-8 годинки децата започват да формират това чувство на зрялост, на вече не съм малък, не мога да се сърдя като бебе, искам да съм готин пред приятелите си. Но ако Амар е губел, той е започвал да размахва ръцете си като перки на хеликоптер, ударил е всички наоколо, започва е да тропа с крака и е избягвал разгневен, сякаш някой лично го е нападнал. И всички са си казвали, че ще го израсне, че това е просто период. Обаче нещата не са се развили положително. Той е започвал да става все по-затворен. Но не просто като стеснително или интровертно дете, а като тихо хлапе, което е било гневно. Имало дни, в които приятелите му са отивали към някакво езеро, за да се играят и са виждали Амар да стои на прага на дома си. Разбира се, те са го канели да отиде с тях, но той, без да повдига поглед, им отговарял, че не иска. А когато дружките му настоявали да дойде, Амар скачал на крака и с пълно гърло започва да им крещи не и да изразява нежеланието си от това да отиде с тях. Лицето му почервенявало, вените по врата му изпъквали и приятелите му се ужасявали. Било толкова плашещо и неестествено, че всички бързали да избягат. И така, вместо да си играе с другите, Амар започвал да се изолира и прекарвал повечето си време сам.
Когато навършил 7, той започнал да се катери по дърветата и да стои там с часове, наблюдавайки хората, които минават отдолу. Но всички източници сочили към едно. Амар е бил побойник. Но неговата майка не смятала така. Тя го глезела, обожавала го. Била е от онези родители, които са убедени, че тяхното дете никога не е виновно, че то винаги е жертва. Дори когато се превръща в кошмар за всички около себе си. Един ден Амар се прибрал вкъщи. Бил изцапан целия в кал. Дрехите му били озеленени, а коленете му били отраскани. Честно казано, е изглеждал напълно нормално за едно 8-годишно момче, дете, или поне по моето време беше така. Ние сме се замеряли с кал, или пък сме се строили къщи на дърво. Правили сме си луна парк с подръчни материали. Играели сме криница, гоненка и беше напълно нормално по време на игра да падна или някой от приятелите ми и да ожулим коленете. Редовно бях синя или в рани и редовно бях изцапана. Наранените колена на Амар вероятно са в резултат от катеренето по дърветата или от по-груба игра с неговите приятели. Но майка му не разглеждала ситуацията по този начин. Когато той се прибрал в този вид, тя готвела. И след като го видяла, изпаднала в паника. Избърсала се в престилката и се втурнала към него. Започнала да бърше мръсотията от лицето му и калта от неговите дрехи, докато повтаряла какво се случи, какво стана, кой ти го причини. Амар не казвал нищо. Тогава майка му си помислила най-лошото. Господи, тормозят го. На следващия ден тя отишла при хиндуистки свещеник и му поискала амулет. Свещен амулет, който бил зареден с силна духовна енергия. Амулет, който да закриля сина й, да го пази от зли очи, завист и проклятия. Когато го давала на Амар, тя му казала, че трябва да го носи и по този начин ще бъде защитен и никой няма да го тормози повече. Но Амар погледнал талисмана с отвращение и казал на майка си, че това е глупаво и срамно и че няма да носи такова нещо. Той отказал категорично и единственият начин да го убеди бил като му казала, че амулетът идва директно от божество, от някакъв хиндуистки бог на любовта, предаността, състраданието, силата и интелигентността. Тогава Амар се усмихнал лукаво, грабнал талисмана от ръката на майка си и започнал да го носи всеки ден. Ако талисманът е идвал от майка му, не го е искал. Но ако е идвал от божество, той се е смятал за достоен да го носи. Някои хора смятат, че това може да е ранен признак за нарцистично личностно разстройство. Показва как Амар е имал нужда от усещането, че е специален, че заслужава само най-високото признание. Но той е бил само на 8. Може ли е наистина някой да потвърди със сигурност? Всъщност, Амар не е осъзнавал колко много го обичат родителите му. Те са живеели бедно. Баща му е бил общ работник, ходил е по близките ферми и е питал дали им трябва допълнителна работна ръка за деня. Ако са му отговорили с да, не се щял да донесе пари в дома си. Ако му отговорили с не, той продължавал към следващата ферма и ако всички са му отказвали, се прибирал без никакви пари в къщи. Работата му е била несигурна, изтощителна и зле платена. Дори когато е имал ангажимент, той получава около $2-3 на ден. С тази значително малка сума, той трябвало да изхранва семейството си. Те буквално не знаели кога и как ще могат да си позволят следващото хранене. И въпреки това правили всичко, за да угодят на прищевките на сина си. Не са можели да му купуват всяко нещо, което той пожелае, но поне се опитвали. От друга страна, всеки път, когато му отказвали нещо, Амар изпадал в неистов гняв. Всеки път, когато чуел не за отговор, отключвал ужасен нервен пристъп. Родителите му били традиционалисти. За тях да имаш син е било най-голямата благословия, защото синът е наследникът. Той е този, който ще продължи рода. Човекът, който ще остане в дома им, дори когато порасне, който ще доведе съпруга и ще отгледа децата си под бащиния покрив. Синът е този, който ще се грижи за родителите си, когато остареят. А дъщерята е подарък. Тя ще живее с тях временно, а след това трябва да бъде дадена на съпруга си и неговото семейство. Не всички в Индия са следвали тази традиция, но семейството на Амар е било дълбоко вкоренено в нея. И затова те го обожавали, глезели го, прощавали му всичко. И може би именно това е щяло да ги накаже. Един ден мина,
сестрата на майката на Амар, т.е. неговата Леля, му отишла на гости. Била много разстроена и поискала помощ от сестра си. Казала, че просто вече не издържа. Мина имала 6-месечно бебе. От деня, в който го била родила, животът й се е превърнал в непрестанна борба. Физически и емоционално. Всеки ден за нея бил битка, защото тя и нейния съпруг нямали възможността да изхранят детето си. Но Мина успява да си намери работа в града. Тя щяла да бъде хигиенистка и да поддържа къщи за около 12-15 часа на ден в продължение на 1 месец, без почивен ден. И след това щяла да получи около $100. Сума, която за тях е означавала живот, но е имало проблем. Тя не е можела да взима бебето със себе си. И Мина умолявала сестра си да се грижи за него, докато се върне. Тя й казала, че просто иска да изкара пари, за да може да си нахрани детенцето. Освен това, първо очаквала още едно дете и скоро щяла да има карма, а това е възможност да кърми и нейния племенник. Сестра й се поколебала, защото те също били в изключително тежко финансово положение, но Мина й казала, че ще й изпрати малко пари. Само да го гледа, докато я няма. И първо се съгласила. И така, дошъл деня, в който Мина е трябвало да замине и тя довела сина си в къщата на сестра си. Преди да тръгне, Мина силно прегърнала сина си и му прошепнала молитва. С пръст нанесла малко въгленов прах на челото му за защита и след това си тръгнала тъжна. Но е вярвала, че постъпва правилно. Ако самата тя не е можела да се грижи за детето си, то сестра й е била най-добрия избор, докато тя излезе някак от трудната ситуация. През първите дни първо просто е свиквала с това да има новородено в къщата си. Но всъщност това за нея е било тренировка, тъй като самата тя е щяла да има скоро новородено вкъщи. Сестрата на Мина е използвала старите дрежки на Амар, старото му креватче, старите му играчки, заедно с нещата, които Мина била оставила. Тогава една сутрин се сетила, че нямат зеленчуци, с които да направи вечеря. Сложила бебето в креватчето и казала на сина си да го пази, тъй като тя ще излезе, но няма да се бави. Амар само кимнал и я наблюдавал как излиза през вратата. И тогава, по неговите собствени признания, скочил на крака. Отишъл до креватчето и застанал над спящото бебе. Първо започнал да го щипе по бузите, но след секунда се поколебал. Замахнал с ръка назад и го зашлевил с всичка сила по лицето. Бебето се събудило с задавен писък от болка и шок. Амар се усмихвал. Имало нещо в тези писъци и сълзи, което му харесвало. Те били удовлетворяващи за него. Носели му усещането за победа и надмощие. Започнал отново и отново да го удря, да го щипе, да го драска. Бебето неспирно плачело. Гласчето му се превръщало в пресипнало хриптене. И когато на Амар вече не му било толкова забавно да изтезава новороденото, той пъхнал ръцете си в кошарката. Трябвало е дори да се повдигне на пръсти, защото не е достигал. Все пак бил едва 7 годишен. Обвил малките си ръчички върху още по-малкото гърло на братовчет си и започнал да стиска, без да откъсва поглед. Гледал как бебето се гърчи. Гледал как животът изтича от очите на новороденото дете. То нямало никакъв шанс. Не е можело да се съпротивлява. Бебетата са изключително крехки. Трябвало е само 15 секунди, за да изгуби съзнание от задушаване, а мозъкът не може да издържи повече от 4 минути без кислород. Бебето било мъртво още преди първо да стигне до пазара. Но Амар имал време и нещо му липсвало. Взел малкото телце и го изнесъл на двора. Отначало просто си мислял да го остави на тревата, но това не му се сторило достатъчно. Затова той взел една тухла и започнал да я стоварва върху главичката на братовчет си. Отново и отново, докато в тревата около него не се разпръснала мозъчна тъкан. По-късно това щяло да се превърне в нещо повтарящо се. Според някои източници, той дори пълнил устите на жертвите си с кал. Когато най-накрая бил доволен, хванал малката градинска лопатка и започнал да копае плитък гроб. Положил телцето вътре и го покрил с пръст и накрая поръсил малко трева отгоре. Сякаш е искал да прикрие стореното от него. Когато първо се прибрала, Амар седял на пода и си играл с играчките си. Все едно нищо не се било случило. И ако се спомняте в началото на тази история, тя го разпитвала къде е бебето, хайде, кажи ми, това не е шега. Когато тя започнала панически да го търси, той просто я завел в задния двор. Посочил земята и с напълно спокоен тон и без капка емоция казал: убих го. Разбих главата му с тухла. Първо изпаднала в шок. Но какво е можела да направи? Не можела да се обади на съпруга си, защото той бил на работа, а тя нямала как да отиде при него.
Не можела да потърси сестра си, не можела да извика полиция, защото майчният инстинкт не й позволявал да предаде сина си. И затова тя решила да изчака, докато съпругът й се прибере. Когато разбрал трагичната новина, той полудял, свалил си колана и започнал да бие сина си, докато той не останал почти безжизнен на пода. Но Амар не издал нито звук. Кръвта се стичала по лицето му, докато неговите родители обикаляли из къщата паникьосани, чудейки се как да постъпят. Те не спирали да си повтарят, че той е само дете, не е знаел какво прави и няма начин да разбира какво е това смърт. Това, което е станало, е, че те просто са си играели и е станала злополука, но сега имали труп в задния двор. Решили да не се обаждат на полицията, защото това щяло да съсипе живота. Вместо това, сметнали за справедливо и за най-удачно да го накажат сами, и то толкова жестоко, че той никога повече да не си помисля да направи нещо подобно. И така прикрили убийството. Месец по-късно Мина отишла да прибере сина си. Влязла в къщата и видяла сестра си и зете да стоят на ръба на леглото и да я чакат. Той ли прекалено изпънати и тихи, сякаш са я чакали. Тя усетила, че нещо не е наред. Попитала ги какво се случва, защо са толкова сериозни. Зети се е изправил и тръгнал право към нея, паднал на колене и прошепнал: "Моля те." Беше просто инцидент. Мина се вцепенила. Погледнала сестра си, която плачела неудържимо. И Пару започнала да разказва през сълзи как Амар и бебето си играели, станал инцидент и детето й е мъртво. А те трябвали да го погребат, защото съседите им щели да разберат. Започнали да я молят да не ги издава. Казали й, че дори да го направи, това нищо няма да промени и случилото се за тях е достатъчно наказание, с което ще трябва да живеят до края на живота си. И когато Мина погледнала към вратата, видяла Амар, който бил наполовина скрит зад нея. Само половината от лицето му се виждало, но това било достатъчно, защото Мина видяла как той се усмихва. По някаква странна причина Мина се съгласила да не подава оплакване, вероятно заради сестра си, или може би защото до някъде е приела логиката, че дори да го направи, това няма да върне новородения й син и животът на Амар щял да бъде съсипан. Но може би причините не са били само това. Голям фактор е бил и страхът, че ще разруши семейството си. Не само отношенията между нея и сестра й, но и с всички останали. Защото ако нейните роднини научат истината, ще има напрежение. На мен това ми се вижда абсолютно нелогично и крайно неприемливо, защото според мен тя е трябвало да разбере какво се е случило, как точно е станало, какъв е бил този инцидент. Въобще наистина ли е било инцидент? Каквато и да е била причината, обаче този случай не е достигнал до полицията. И само 6 месеца по-късно родителите на Амар напълно били забравили за случилото се. Те продължавали да го обожават и да го гледат до крайност. Не знам как можем да наречем това. Може би наивност, може би някаква безусловна родителска любов. Или може би са прихванали синдромът на сина. Той се наблюдава в някои култури, като например Южна Корея. Този синдром се изявява в това, че родителите са толкова обсебени от синовете си, че ги възприемат като божества. Не знам, но каквато и да е била причината, те просто са загърбили случилото се и са продължили да го приемат като инцидент, като грешка, като еднократна грешка, която детето е допуснало, защото е малко и не разбира, но сега разбирал какво се е случило, сега знае, че не трябва да удря хора с тухла по главата. Мисля, че това не е нещо, което трябва да се учи. Според мен това качество трябва да е вродено, да е заложено в човешката природа. Вие какво смятате? Родителите му искрено са вярвали, че той вече е по-добре и си е взел поука. Затова решили, че е напълно безопасно да доведат ново бебе в къщата. Те се здобили с нов член на семейството. Пару родила красиво момиченце. И родителите му били във възторг, защото винаги са искали да имат момче и момиче. Точно в този ред. Първо момче, после момиче. И когато се прибрали в техния дом с новородената сестричка на Амар, те му я подали и му казали, че това е сестра му, той вече е батко, негова работа е да я пази и да се грижи за нея. Попитали го дали е разбрал какво му е казано, а той само кимнал и се усмихнал. И за известно време всичко изглеждало нормално. Амар се върнал към обичайното си ежедневие, катерил се по дърветата, разбивал коленете си, живеел си живота точно така, както му е харесвало. Той всъщност е бил добър за известно време.
грижил се за сестра си. Родителите му се радвали много, когато минавали покрай креватчето и виждали как Амар стои до него, наблюдавайки сестричката си предпазливо. Един път, докато вечеряли, сестричката му за пръв път опитала грах и започнала да хвърля граховите зранца навсякъде около себе си. И Амар просто стоял и се усмихвал нежно. И когато сестричката му станала на няколко месеца, тя също започнала да му се усмихва. Но тогава дошъл онзи следобед, в който настъпил тихото време. Доколкото разбрах, в някои култури съществува такъв отрязък от деня, наречен тихо време. Той обикновено е след обяд и тогава цялото семейство се прибира по стаите си, за да върши нещо, като например да чете книга, да реди пъзел или да си дремне, каквото и да е, но да е без шум. Първо и съпругът ѝ се прибрали да си дребнат в стаята си, но оставили вратата отворена, защото бебето спяло в неговата кошарка в съседната стая. Къщата им не била голяма, затова ако то заплачело, те щели бързо да стигнат при него. Амар бил в стаята си, където си играел тихо. Към този момент вече били изминали 8 месеца, откакто той убил братовчет си. И тогава, по някаква причина, може би от скука, може би от любопитство, може би защото е бил болен и напълно лишен от съвест, Амар се е справил на крака и тихо се промъкнал до креватчето на сестра си. Видял, че тя не спи. Гледала празно в тавана, а когато го видяла, се усмихнала. Той се надвесил над нея, сякаш готов да я вдигне на ръце. Но изведнъж, много бързо, ръцете му се обвили около малкото й гърло. Дихателните й пътища били напълно блокирани и затова тя не е могла да заплаче, да изпищи. Можело е само да рита с крачета и да маха с ръчички. Амар обаче стискал с всичка сила, докато сестричката му не спряла да рита. Наблюдавал как тялото й остава напълно неподвижно и после се обърнал и тихо се върнал в стаята си. Седнал на пода, взел си количките и започнал да играе отново. Когато родителите на Амар се събудили, той чул стъпките им, които се приближавали към креватчето на бебето. Първо видяла малкото си момиченце, сгушено под завивките и си помислила, че спи. Навела се, за да погали буската й, но веднага тръпнала ръката си назад, защото кожата на дъщеричката й била ледено студена. Тя бързо повикала съпруга си, като през това време с периферното си зрение видяла Амар, който седял на пода и си играел с неговите играчки. Тя се втурнала към него, сграбчила го и започнала да го разтърсва, питайки го какво е направил, той ли е убил сестра си. Той просто повдигнал поглед и кимнал. Някои източници твърдят, че се е усмихвал. Бащата на Амар направил няколко големи и бързи крачки, замахнал с всичка сила и го зашлевил. Силата на удара била толкова голяма, че вероятно е изтрила усмивката от лицето му. Той рухнал разплакан на пода. Родителите му започнали да крещят. Защо го е направил? Как е могъл да постъпи отново така? Първо била на пода, плачеща неконтролируемо. Все едно е губила разсъдъка си, така е изглеждала. Сълзите й се стичали като порой, писъците й били толкова оглушителни, че съседите им се събрали пред тяхната къща. Искали да разберат какво става, да не би да са в опасност. Някои от тях направо нахули в дома им, без да почукат или да дадат някакъв сигнал, че влизат. Но те не били подготвени за разразилата се гледка пред очите им. Родителите разкъсани от мъка. Амар на пода наказан, а в креватчето мъртво бебе. Съседите бързо събрали 2 и 2 и разбрали каква е ситуацията. Опитали се да успокоят бащата и казали, че трябва да се обади на полицията, да преглътне факта, че става въпрос за сина му и да го предаде на властите, независимо от болката, която изпитва и ще изпита тогава. В отговор бащата изкрещял, че ще го убие лично. Няколко съседи е трябвало да го хванат, за да удържат яростта, в която той е бил изпаднал. През това време Амар е стоял на пода, плачейки, но този път е бил ядосан. Без да му пука какво се е случило, дори най-малкото, че има чужди хора в стаята. Той изкрещял на всички. И какво от това, като я убих? Думите му замразили въздуха в стаята. Съседите изпаднали в ступор и не знаели какво да кажат. Как се отговаря на такова нещо? Амар не е осъзнавал какво е направил за пореден път. Той е отговорил така, сякаш е ял сладко преди хранене и се е развалил обяда, например. Отговорил е така, все едно е направил нещо дребно. Съседите им си разменили погледи и тихо излезли от стаята. Там вече нямало какво да се направи. Това дете било извън контрол. През следващите 2 дни всички свидетели на трагедията чакали нещо да се случи, като например бащата на Амар да го предаде на полицията. Но вместо това, родителите му започнали да обикалят от къща на къща и молили съседите, които са присъствали на ужасното събитие, да пазят мълчание. Обяснявали са, че това е семейен проблем, че трябва да се справят сами с него.
като ще се погрижат синът им да си научи урока. Молили са ги да не влошават нещата, защото и без това били страдали много от злощастната случка. Не знаем каква е била точната логика на семейството да защитят сина си отново, въпреки че той е допуснал фатална грешка и то 2 пъти, да може би в техните очи Амар вече бил убил 2 деца и ако го предадат, ще загубят и него. Те вярвали, че имат шанса да избият убийствените му наклонности и ако прекарат достатъчно време да го научат какво е правилно и какво е грешно, когато порасне, ще бъде нормален човек, който ще си намери работа, ще има съпруга и свои деца. Честно казано, не знам дали тяхната логика има някакъв смисъл. Аз не съм родител, така че не знам какво мислите вие. Пишете в коментарите. Можем да разгледаме ситуацията от друг аспект, който е именно силата на фамилното име. В Индия, особено в селските райони, фамилията е всичко. Името се свързва с различни добродетели или обратно. Фамилното име трябва да бъде уважавано. Ако не е високо ценено, то поне трябва да бъде неутрално. Да не се знае с лошо. Ако фамилията бъде опозорена по някакъв начин, това засяга всички, дори цялото следващо поколение. Ако се е разчуело, че Амар е убил собствената си сестра, семейството му е щяло да бъде белязано завинаги. Тогава баща му е нямало да може да си намери работа, никой няма да иска да им помогне и вероятно биха били презирани от цялото общество. И по този начин родителите му са си намерили перфектното оправдание. Все пак това няма да промени нищо и жертвите няма да се върнат, според тях. Затова те отново решили да използват неуспешния си, според мен, стар метод, при който да накажат Амар толкова жестоко, че повече никога да не посмее дори да си помисли да извърши подобна жестокост. Но най-страшното е, че Амар е изчакал само 8 месеца между първото и второто убийство. Обикновено първият период на охлаждане при серийните убийци е по-дълъг, като при някой трае повече от година. Но при Амар само 8 месеца. И той е бил само на 8 години. И няма как да не си зададем въпроса, ако родителите му не бяха забравили първото убийство, щеше ли второто изобщо да се случи? Едно беше сигурно обаче. Съседите никога нямаше да забравят. Какво представлява този период на охлаждане? Периодът на охлаждане е времето между отделните убийства. Това е времето, в което те спират да убиват, връщат се към нормалния си живот и поддържат илюзията за нормалност, преди отново да се поддадат на нуждата си да извършат подобно отвратително деяние. Защо серийните убийци имат нужда от този период на охлаждане? Причините могат да бъдат различни. Например, временно отоляване на нуждата им. Те убиват, за да задоволят патологичен импулс, но след убийството изпитват временна наситеност или приспособяване към обществото. Много серийни убийци, особено психопатите, могат безпроблемно да се впишат в обществото и дори да водят привидно нормален живот, като Тед Бънди или Денис Рейдър. Друга такава причина може да бъде контрол върху импулсите. Докато при някои серийни убийци периодът на охлаждане трае дни или седмици, при други, както при Денис Рейдър, може да продължи години, защото успява да контролират желанията си по други начини. Периодът на охлаждане е като абстиненция при наркозависимите. След убийството убиецът се чувства временно удовлетворен, но с времето импулсът се завръща и то все по-силен, докато стане неудържим. Както хероиновият наркоман има нужда от нова доза. Така серийният убиец има нужда от нова жертва. За Амар този глад се е връщал по-бързо от обичайното. Чунчун Деви не е била съседка на Амар. Тя дори не го познавала. Но имала 8-месечно момиченце, наречено Кушбу. И като всяка майка, тя понякога се нуждаела от помощ. А в този ден тя имала да свърши няколко задачи, но знала, че ако вземе Кушбу със себе си, ще се забави. И затова решила да я остави в местната детска градина. В интерес на истината, това не е било точно детска градина, не е било някаква регистрирана институция, нямало е камери, охрана, обучен персонал или някакъв друг вид контрол. Това било по-скоро бизнес на няколко квартални жени, които се грижат за децата на съседите си срещу заплащане. Но това е било перфектен вариант за майката на Кушбу, защото тя е нямала много възможности. И така, когато тя оставила момиченцето си там, то вече било заспало. И Чунчун казала, че ще се върне много скоро, още преди дъщеря й да се събуди. Но когато се върнала, Кушбу я нямало. Тя била изчезнала. Сякаш тя се бе изпарила. Новината за изчезването на Кушбу бързо се разпространила. Хората направо полудели и започнали да говорят. Кушбу я няма, някой я отвлякал, тя е изчезнала. И предполагали най-лошото, че някой отвлича деца. Но когато новината стигнала до улицата на Амар,
съседите им започнали да се шушукат. Те знаели истината. Те знаели, че не търсят някакъв възрастен мъж, който да изглежда подозрително. Не, те търсели Амар. Първият човек, който издал Амар, не бил някой от съседите, а една от неговите лели, която знаела и за двете жертви на нейния племенник. Тя издирала Чунчун Деви и казала: чух какво се е случило. Не знам как да ти го кажа, но имам един племенник, който извършва ужасни неща с бебета и имам усещането, че е замесен. Хората са нямали нужда от повече доказателства, защото това, което са си мислили, вече се е потвърдило и то от него в роднина. Цялата общност се вдигнала на бунт и се сформирала огромна разярена тълпа, която отишла пред дома на семейство Сада. Те започнали да крещят, че искат Амар. Въпреки всичко, което той е направил, родителите му излезли и започнали да го защитават. Те твърдели, че той е просто момче, което не може да е отговорно за това. И искали доказателства. И казали, че ако реално той е отговорен за изчезването на Кушбу, те лично щели да предадат сина си, което мен силно ме съмнява. Тълпата обаче не мръднала. Те стоели там с гневни погледи към родителите на Амар. Накрая явно майка му и баща му са видели, че мърдане няма и изкарали сина си навън. В този миг тълпата се разкрещяла. Кажи ни какво направи, къде е бебето? Гласовете ехтели, но Амар само ги гледал. Накрая съвсем спокойно си признал, че я е убил. Според някои, усмивката отново напирала по лицето му. Разярената тълпа се нахвърлила върху него. Издърпали го и му заповядали веднага да ги заведе до тялото на бебето. И той ги отвел до края на селото. Там, под купчина камъни и пръст, той просто посочил. Хората нямали повече време за губене. Втурнали се към полицията. И вече не им пукало, че ще съсипят бъдещето му, защото сега целият квартал бил в опасност. Те повече не се страхували да говорят. Междувременно майката на Кушбу първоначално съобщила, че я оставила във въпросната детска градина, но по-късно разказала съвсем друга версия на събитията. В едно интервю тя заявила, че Амар лично е отишъл при нея и попитал дали може да си играе с дъщеричката й. Тя не видяла нищо странно, защото той все пак бил 8-годишно дете. Много ще ме извинява, но 8-месечно бебе не е играчка, не е още за игра. Тя явно не е мислела така, защото се е съгласила. Тази нова версия противоречала на официалните и полицейски показания, както и на свидетелствата на други хора. Противоречала дори на самопризнанията на Амар. Мнозина смятали, че тя крие нещо. Според някои тя никога не е оставяла Кушбу в детската градина, според други не е искала да замесва жените, които гледали децата в квартала. Каквато и да е била истината, един факт бил неоспорим. Амар убил още едно дете. На 20 май 2007 година Амар най-накрая бил арестуван. И той си признал всичко веднага. Но най-странното е било защо го е направил. Защо си е признал без никакъв натиск. Когато го попитали поради каква причина е решил да каже истината, той му отвърнал, че неговите родители са го учили, че лъжата е лошо нещо. Лъжата, не убийството. Всеки път, когато някой го е попитал защо е убил тези деца, отговорът е бил един и същ. Защото исках. Не виждах причина да не го направя. Нямало колебание, нямало съжаление, никаква съвест. И това правило случай изключително труден за разбиране. Амар е имал двама любящи родители, които са го гледали, доколкото им позволявали възможностите. Той е имал дом, храна, съседски деца, с които е бил приятел преди да ги отблъсне. Тогава защо? Каква е причината да постъпва по този болен начин? Човек ражда ли се убиец или става такъв? Това е въпрос, който следователите се задават от години. Има хора, които се раждат нормални, но животът им поема в мрачна посока, а причините за това могат да бъдат много. Понякога причината може да се корени в домашното насилие или насилие в училище, а понякога причината може да се окаже травма на главата. Звучи странно, но удар по челния дял на мозъка може драстично да промени поведението на човек. Но не всички, които преживяват тежко детство или мозъчна травма, стават убийци. Някои израстват като напълно нормални хора. Тогава какво точно отключва злото? Да разгледаме метафората за мечето и пистолета. Представете си, че всеки човек се ражда или като плюшено мече, или като зареден пистолет. Животът ни поднася раните, травмите, загубите и те са като куршуми. Ако сложите куршум в плюшено мече, единственото, което ще пострада е мечето. Но ако заредите пистолет, остава само едно – малко напрежение и да се натисне спусъкът. Това, разбира се, не е оправдание. Да бъдеш роден по определен начин не е извинение да отнемаш живот. Но по някакъв начин това обяснява защо хора, израснали в сходни условия, могат да поемат по напълно различни пътища. Един може да стане убиец, а друг психолог, който да помага на хора, жертви на насилие. А при Амар
Ако беше убил за първи път като възрастен, щеше да е лесно да се предположи, че животът му го е превърнал в такъв. Но той е бил само на 8. Роден ли е бил като зареден пистолет? Имало ли е нещо, което да е ускорило процеса? Как се е стигнало до там? Семейството на Амар принадлежало към Scheduled Caste, известна още като недосегаемите в Индия. Официално кастовата система е премахната, но в някои части на страната тя все още е част от социалния ред. Ако си част от най-долната класа, това те заклеймява още с раждането ти. В обществото ти си никой. Имало ли е връзка между социалния статус на семейството и поведението на Амар? Дали е израснал с усещането, че животът на другите хора няма стойност? Или просто е бил момче без съвест? В Индия хората, родени в най-ниската социална прослойка, както казахме, известна като недосегаемите, цял живот са обект на дискриминация. Те се считат за нечисти и членовете на по-високите касти не трябва да ги докосват, нито да използват техни вещи. Дори когато се намират работа в райони, където живеят хора от по-висшите касти, те трябва да работят нощем, за да не бъдат виждани. Обикновено имат достъп само до най-тежките професии, като чистене на канализации, събиране на трупове на животни или отпадъци, но нещо не се връзва. Официално кастовата система е премахната още през 1950 година, но социално тя продължава да съществува. През 2020 година мъж от недосегаемите бил съблечен гол и пребит публично, защото коснал мотор на човек от висшата класа. Малко преди това 2 момчета били бити и унижавани, защото плували в някакъв воден басейн, който бил притежание на семейство от висшата каста. Жените от тази прослойка са още по-уязвими. Често ставали жертви на насилие, защото се смятали за по-малко стойностни от останалите. Някои от вас може би ще се запитат защо тази система се поддържа. На теория би трябвало всички да искат да премахнат тази несправедливост, но в действителност много хора я поддържат съзнателно. От една страна, защото ако не си на дъното, печелиш от нея. От друга, защото в някои религиозни вярвания се смята, че кастата, в която се раждаш, е резултат от делата ти в предишния живот. Ако си живял добродетелно, ще се преродиш в по-висша каста. Ако си вършил грехове, ще се преродиш на дъното на социалната пирамида. Затова някои хора от самата недосегаема каста вярват, че заслужават съдбата си. Разбира се, много индийци днес се борят срещу този социален модел. Държавата се опитва да създаде възможности за по-ниските касти, за да им помогне да се интегрират. Но промяната била бавна, а Амар бил част от тази система. Според мен това не е оправдание, но някои хора спекулират, че Амар винаги е бил озлобен, че е ревнувал другите деца, като е натрупвал гняв и омраза. Но дори това не обяснява защо е правил това, което е правил. Как 8-годишно дете може да стане убиец? Обикновено при серийните убийци има ескалация. В началото те нараняват животни, после малтретират хора, преди да стигнат до убийството. Но Амар е прескочил всички тези етапи. Още на 8 години той е започнал директно с убийствата, без никакво развитие, без някаква видима причина. Имало ли е въобще съвест? Повечето хора, дори като деца, усещат кога нещо е грешно, дори без някой да им го казва. Не крадеш, защото вътрешно знаеш, че не е редно. Не удръж някого, защото усещаш, че му причиняваш болка. Но Амар е нямал този усет. Психолози, които са работили по случая, смятат, че причината може да е в самия му мозък. Според някои теории, агресията може да бъде наследствена или да е в резултат от химически дисбаланс в мозъка. Но е нямало доказателства, че в семейството на Амар е имало други насилници. Баща му го е наказал като го е бил, но това било разпространена практика в Индия, която също смятам за много грешна. Така че няма ясен фактор, който да обяснява престъпленията му. В крайна сметка Амар бил обвинен само за убийството на Кушбу. Той не е бил официално обвинен за убийствата на сестра си и братовчет си, защото семейството му отказвало да свидетелства срещу него. Майка му дори по-късно заявила, че той не е убивал никого. Какво се е случило с Амар? Според индийското законодателство, непълнолетен не може да бъде осъден на смърт или да излежава повече от 3 години затвор. Това означава, че дори при най-тежките престъпления максималното наказание за дете е 3 години в затворническо заведение за непълнолетни. След това Амар вероятно е бил преместен в изправителен център до навършване на своето пълнолетие, до 18 годишна възраст. Но после той е освободен. Къде е Амар днес? Къде е Амар днес? Случаят се развива през 2007 година. Това означава, че днес Амар трябва да е на около 26 години. Знае ли някой къде се намира? Не. Според слухове той е променил името си на Самаджит. Казва се, че се е оженил и живее близко до майка си, но няма официална информация. Той е изчезнал напълно от публичното пространство. Сега всички най-вероятно се питаме, ще повтори ли престъпленията си.
Много хора смятат, че Амар рано или късно ще извърши престъпления отново. Не защото реабилитацията е невъзможна, а защото повечето институции, които поправят престъпници, нямат достатъчно ресурси. Липсата на средства означава липса на реална помощ. И когато човек не бъде истински реабилитиран, шансът да се върне към престъпленията е голям. Други вярват, че щом не сме чули нищо за него, значи наистина се е променил. Но истината е, че никой не знае. Дали 8-годишен сериен убиец може да се промени? В този случай поставя сериозен морален въпрос. Дете, което е извършило най-ужасните престъпления, има ли шанс да бъде нормален човек в бъдеще? Или трябва да бъде съден като възрастен? Заслужава ли втори шанс? Или трябва да важи принципът: ако извършваш престъпления като възрастен, ще бъдеш съден като възрастен? Какво мислите вие? Дали Амар е трябвало да получи по-тежко наказание или е заслужавал шанс за промяна? Благодаря ви, че бяхте с мен в този епизод на Crimson Whispers. Останете в безопасност, пазете се от сенките и се пригответе за нов ужасяващ епизод.